приятели и клиенти на MacMan Garage и MacMan Pro. Христо Манов се казвам. Днес се включвам, за да ви дам няколко жокера, тъй като току-що приключих разговор, в който отново потенциален клиент ме попита: но защо ми Android Auto? Какво е това нещо? Какво е CarPlay? Нали, защо ми трябва? Обяснявам на всеки един клиент по-отделно. Надявам се сега, като го обясня, повече хора да го видят и всъщност да разберат колко хубава функция е това нещо. Поне за мен лично това е една от най-полезните функции, които трябва да има един автомобил. Без значение дали е с Android медия или с оригинална медия, която при някои коли е дори с Android. Но на въпроса. Android Auto е система, която при включване на телефона към автомобила, към медията, визуализира важни приложения, като Google Maps, Waze, телефония, четене на съобщения чрез гласови диктовки, може да се повикват хора, нали, контакти чрез гласови команди, прогноза за времето, слушане на аудиокниги и така нататък, без да има нужда да се инсталират такива приложения на самата Android медия. Тази функция е адски полезна, когато клиента, нали, собственика на автомобила и нашият клиент съответно има нужда, като влезе в автомобила, без да бута каквото и да било по дисплея, само чрез свързване с телефона да получи цялата тази информация. Това са скорошни пътувания в Waze, скорошни контакти, медии, YouTube Premium, Spotify и така нататък. Съответно, там има много забрани, много ограничения, които са полезни всъщност за нас, защото ни ограничава да гледаме видео, което е супер, защото едно видео е предпоставка за много BDP-та. Така че, нали, полезна функция е, изключително полезна. Директно, без забавения, без да лаги, да се чудим как да го отворим, какво да заредим, да пускаме интернет и така нататък. Всичко все едно дублира функцията на телефона. Вместо да стои на стойка някъде, нали, ние го имаме на дисплея на телефона, на медията. Така, оттам ви давам един пример. Пътувам преди 2-3 седмици, беше в Германия, взимаме рентакар, един Nissan Leaf, влизам в колата, свързвам си телефона с Bluetooth от раз, директно ми зарежда Waze, зарежда ми контактите, хендсфритата и всичко останало, без да има необходимост да бутам каквото и да било по медията. Това може да стане с кабел, може да стане безжично. Хубавото на медиите, които предлагаме с 8-ядрен процесор и с повече от 4 RAM, е, че без да се доплаща допълнителна активация на тази функция, получавате абсолютно безжично. Влизате в колата, давате на контакт и след няколко секунди на дисплея на медията излиза телефона ви, без да инсталирате Waze-ове и така нататък. Да не говорим, че качеството на звука, за музика говоря, е абсолютно коренно различно спрямо това през Bluetooth. И да се върнем на въпроса. Трябва ли ни Android Auto? Да, определено. Трябва ли да е безжично? 100%. Е много по-добре, отколкото всеки път да търсим кабел, да го включим в USB-то. Той ни стърчи тук през телефоните. Да, има един плюс с кабела, че телефонът се зарежда, но в повечето случаи, дори на оригиналното използване на медията, зарядното е твърде бавно, за да зарежда модерните телефони. И една препратка, Android Auto и CarPlay са обикновено вървят ръка за ръка. Android Auto е за Android телефони и CarPlay е за iPhone. Така че без значение с какъв телефон сте, нашите медии могат да ви предоставят тази функция. Давам пример. Ето в момента съм в автомобила си, малко ми е мръсна медийката, но обещавам от другия месец ще имаме брандирани кърпички, които ще подаряваме на всеки клиент. Това е медия, която обикновено поставяме на всеки клиент. В момента си пътувам, Waze ми е активиран. Това е Android Auto. Той се зарежда абсолютно автоматично, поне аз така съм си го нагласил, можем да го нагласим и на вас. Влизам в колата, свързвам с телефона и се включва. Това ми е Waze, тук са ми всички останали приложения, които могат да се заредят. Тъй като в момента снимам със собствения си телефон, е възможно да има леко забавяне, но виждате, функциите са абсолютно всички функции. Но не може да четете всички съобщения да пишете, може да видите последните съобщения. Медията може да ви ги издиктува, съответно можете да напишете съобщение чрез гласово набиране на текст. Така че,
Благодаря, че бяхте с мен, благодаря, че изгледахте това видео, малко дългичко стана 5 минутки вече. Надявам се да съм отговорил на въпроса какво е Android Auto и какво е CarPlay. Хубав ден от Macman Garage!